Кинофенове, оказва се, че май ще получим продължение на един много хубав, интересен филм, който излезе през 2019 година с участието на Леонардо Ди Каприо, Марко Роби и Брад Пит, а именно Имало едно време в Холивуд. Филм на Куентин Тарантино, който самия режисьор споделя, че в момента Дейвид Финчър е назначен да режисира продължението на този филм. Сега всички видяхме как завърши края, като сме, че филма е базиран малко на реални събития, особено за убийствата на Чарлз Менсън, които се случиха. Обаче в този филм Брад Пит успява да спаси именно героите във филма, така че не знам доколко продължението ще бъде продължение, в какво ще се фокусира толкова много, но кой знае, може да не изненада това продължение. Аз лично на мен много ми хареса филма, особено като видях, че хората, които са го гледали, почнаха да качват рилчета в Instagram и в TikTok и много хора почнаха да го оценят пак този филм и казват, че е един от най-добрите филми на Куентин Тарантино, правени някога. Така че ще ви държа информирани кога започват снимките, дали оригиналният акторски състав ще се завърне на този филм и кога може да го очакваме по кината.